Оле, скъпи, сякаш някоя полярна мечка чука на вратата ни. Ето го на мама малкият Джон Сноу. Скъпи, бързо, нека му направим една зимна снимка. Да, скъпа, права си, бързо го снимай! Да, ето снимам го. Боже Господи! Маме, видя ли колко сняг е натрупало навън? Ти направи ли снежен човек? Какъв снежен човек, бе? Вие знаете ли какво се случва аз като видя снежен човек, бе? Късмата идиотката стам не видим, Скъпи, какво става? Скъпа, отдръпни се, той смъкна идиотката! Скъпи, може би получава студова алергия. Да, скъпа, може би се опитва да се стопли! Да, скъпи, кой знае колко снежни човека е пребил докато се пребере. Да, скъпа, сякаш е бил снегорин в предишния си живот! Кой знае, може би иска да ни каже Winter is coming. Оле, скъпи, какво става? Скъпа, не се тревожи, всичко е наред, просто извиках помощ! Видяхте ли, бе? Да, маме, видяхме. Момченце, искам да се обличаш хубаво, когато излизаш, ясен ли съм? Да, маме, баща ти е прав, защото после пак ще трябва да даваме луди пари за лекарства. Какви лекарства, е? Вие знаете ли какъв имунитет имам аз, бе? Имунитета ми има имунитет, бе! Като целуна някоя момиче, тя повече никога не се разболява, бе! От мен тръгват всички ваксини, бе! Личният ми лекар никога не ме е виждал, бе! Откакто съм роден, не съм влизал в аптека, бе! Прякора ми е Гошо здравето, е! Зимата за мен е като климатик на екорежим, е! Аз не съм обличан според времето, е! Времето се променя според това как съм облечен аз, бе! Аз не съм пазил студа, студа се пази от мен, бе! Нормалната ми телесна температура е минус 36 градуса, бе! Вирусите мутират, защото знаят, че са по-слаби от мен, бе! Докато другите вечер се гушкат за топличко, аз спя на терасата, бе! Оле, скъпи, чули го? Да, скъпа, говори така, сякаш носи ДНК-то на някой праисторически мамут! Да, скъпи, говори така, сякаш е приплувал 2 пъти Северния ледовит океан. Да, скъпа, говори така, сякаш е живял 20 години в Сибир! Да, скъпи, все едно преди малко е изкачил Еверест. Да, скъпа, все едно преди малко е изпил 1 килограм антифриз! Да, скъпи, кой знае, сигурно след години ще забрани зимата в България. Преди да падне всяка една снежинка иска разрешение от мен, бе. Аз имам 15 ресторанта в Пампорово, бе. Северното сияние е страничен ефект от присъствието ми, бе. Аз не правя разлика от зима и лято, бе. Скъпи, виждаш ли? Да, скъпа, говори така, сякаш е бил 2-3 години в Дагестан! Да, скъпи, вече няма да купуваме дърва за зимата. Ай, ще тръгвам аз. Да, маме, тръгвай. Ай, само да ви кажа, ако още един път видя някой да пуска климатика на топло, направо ще го изкъртя. Няма повече да го пускаме, наш малък Стоян Колев.